Здравейте, днес ще направим едно видео с такава интересна демонстрация на търкаляне. Има две пръчки, които се разширяват. Пускам този цилиндър и той се търкара от ляво на дясно, обаче ако пусна този конус, той се търкара от дясно на ляво. Ето отново, опусна конус, той се търкара от дясно на ляво, а цилиндъра отново, слагам го, той се търкара от ляво на дясно. Въпросът е защо се получава от ляво на дясно търкаляне на едното тяло, а другото тяло се търкаля обратно. Ето ще го пуснем от високо да се види. Ето го так. Отгоре ще сложа конуса, той се търкаля от дясно на ляво. Конуса от дясно на ляво. А пък цилиндъра се търкаля от ляво на дясно. Ето го цилиндъра от ляво на дясно. Две различни посоки на търкаляне от ляво на дясно за цилиндъра и конуса от дясно на ляво. Ако ви е харесало видеото, може да се запишете за канала, може да се запишете да учите физика, за да разберете как работи този процес и един палец нагоре. А ако искате, изчакате да видите обяснението. Тук може да натиснете пауза, да изчакате, помислите малко и след това да пуснете да видите обяснението. Ето и обяснението. Това е комбинация от пръчките, че се разширяват една от друга и формата на конуса. Конусът е такъв, че когато е в долната част, по-ниската част на пръчките, пръчките са по-близко една от друга и това позволява конуса да е на по-голяма височина, центъра на тежестта спрямо пръчките. Ето го центъра на тежестта, виждате това е разстоянието от центъра на тежестта до пръчките, понеже пръчките са близко една от друга и се опира. Този радиус, на който се движи, е по-голям. Ако отиде в ляво, пръчките се разширяват, така че конуса пада и той се опира на височина близка до центъра на тежестта, така че този радиус, който тук се намира, се търкаля, намалява, така че центъра на тежестта е слезнал от тази височина, е слезнал надолу и затова конуса се търкаля от дясно на ляво, въпреки че наклона на пръчките е от ляво на дясно. При цилиндъра не е така. При цилиндъра няма значение ширината между пръчките, понеже движението става на едно и също разстояние, един и същ радиус, търкаля се на един и същ радиус от центъра на тежестта до пръчките. Това е този радиус, центъра на тежестта е тук, това е този радиус. Ако го сложа в ляво и в дясно, центъра на тежестта е същото разстояние от пръчките, но се търкаля от ляво на дясно, понеже самите пръчки са наклонени от ляво на дясно. При конуса казахме не е така. При положение тук център на тежестта е по-висок, а тук център на тежестта е слезнал, така че конусът се търкаля от дясно на ляво, а цилиндъра се търкаля от ляво на дясно. Това е обяснението. Ако ви е харесало видеото, може да имате един палец нагоре, се запишете за канал за още видеа. Ако искате да учите физика, запишете се да учите физика в Физически факултет на Софийския университет. Чао от мене!